Здравейте, приятели! В това видео ще отваряме пуканки по Пито. Ето и новите солените и старите с карамел. Нека да започнем с новите, защото ми е много интересно. Миришат на морски, както си и пише. Много са вкусни. Солените отиват на първо място. Сега сладките пробвам. Сладките са на второ. И нека да приключа това видео с новината, че ще правя в всяка неделя видеа.